Здравейте, аз съм Ник от PC Build и днес ще си поговорим за ето този геймърски монитор от EOS, а именно Q24G2A. Малко е дълго името, но пък има и по-дълги имена. Защо ви представям днес този монитор? Защото според мен това е един от най-добрите 24-инчови 2K монитори спрямо цена, производителност. И за това сега ще ви кажа с какви характеристики идва самия монитор. Идва с 24-инчов дисплей, резолюция 2K, 2560 по 1440, 165 Hz, 1 милисекунда, AMD FreeSync, G-Sync, по изходи с 2 HDMI, един DisplayPort и 3,5 мм жак. Имаме и пълна регулация в височина, въртене, наклон и така нататък. Един много добре окомплектован монитор с всичко необходимо за един невероятен гейминг. Също така имаме и колонки. Колонките са по 2 вата. Да, не са изключително силни, но пък ги има и може да се ползват. Имаме и монтаж на стойка или стена, като стандартът тук е VESA 100 по 100. Монитора идва с цветово подаване от 16.7 милиона цвята, NTSC 77%, sRGB 108%, DCI-P3 80.1%, поне така го дават пацификации в EOS. Монитора идва на цена от 418 лева, което си е чист подарък, ако питате мен, за това, което предлага. Все пак 2K монитор, 165 Hz, 1 милисекунда, G-Sync, FreeSync. Директната му конкуренция с подобни параметри започва от 550-580 лева нагоре. И ако питате мен, това е изключителна оферта. В смисъл, наистина изключителна оферта за подобен тип монитор. Доскоро беше out of stock навсякъде. Има защо? Защото беше един от най-купуваните монитори на пазара. Може да влезете на нашия сайт pcbuild.bg да го разгледате или да си го поръчате. В момента бройките са изключително ограничени. Не знаем кога ще има отново зареждане на този монитор. Така че ако сте в търсене на подобен монитор VK, сега е момента да закупите този прекрасен монитор на толкова ниска цена. Някои от вас биха казали, че 24 инча му е малък или съответно не е добър размер, но пък аз мога да кажа, че 2K на 24 инча изглежда изключително добре. Тоест 2K на 24 инча картината е по-добра от 2K на 27 инча. Така че това си е един плюс. За тези от вас, които така или иначе не търсят супер голям монитор и 24 инчов им е напълно нормален. Все пак на времето играхме 17 инчови, 19 инчови, така че ако и вашия стар монитор е 17, 19, 21, това е много добър скок прямо размери и възможности, даже не добър, а направо космос. И вече започвам да говоря адски много глупости. И мисля, че е време да спираме, защото Валентин сега ще гледа това видео и най-вероятно ще псува, че толкова много сме го накъсали, че сега се чува откъде да започне и какво да прави. Така че мисля, че е време да пристъпим и към разопаковане на самия монитор. Както видяхте, изкарахме монитора от кашона, сглобяването му е изключително лесно, тулес, не ви трябват абсолютно никакви инструменти, имате просто да сложите стойката да я сглобите от две части и съответно да щракнете монитора. Всичко е изключително лесно направено от EOS, за което ги поздравявам, наистина много лесен е монтажа на този монитор. След като го сглобихме, пуснахме монитора и мога да кажа, че за геймърски монитор се представя изключително добре. Картината е доста добра за това, което предлага. Успяхме дори да го пуснем на нашия SpiderX, да проверим как е цветовото подаване, като съответно стандартните параметри зададени от EOS леко се разминават с това, което ние успяхме да видим. Разликите не са огромни, но ги има. Ще спомена някои от по-важните характеристики.
NTSC за цветовото подаване. NTSC е 77% по спецификации. Ние успяхме да го докарам до 74%, което е горе-долу близо. sRGB-то е 100%, което е супер за геймърски монитор. По спецификация е 108,7, но пак казвам, 100% е чудесно за геймерски монитор. Все пак това не е монитор, с който ще обработвате нещо по-сериозно. Dob RGB е 78%, по спецификация дадено да е около 100%. Тук има по-голяма разлика, но пак казвам, монитора не е професионален за професионалисти, които занимават с видео или фотообработка. И съответно имаме DCI-P3 от 81%, което е нормално за такъв тип монитор с IPS матрица и такова цветово подаване. Това е с включени 165 Hz, така както си идва out of the box, без да пипаме абсолютно нищо по настройките на монитора. Нека кажем няколко думи за самата стойка и за филинга за работа с монитора. На мен лично ми харесва много като дизайн. Безрамковия дизайн е чудесен, модерен. Стойката е много добре направена от AOC. Целият монитор идва в два цвята, т.е. имате черен основен и няколко червени елемента, които придават по-геймърския му дизайн. Нещо, което е стандартно за цялата серия геймърски монитори на AOC. Работа с монитора е много лесна. Имате всички видове движения, които биха ви били необходими. Имате регулация в височина, имате регулация в наклон, имате завъртане на дисплея, както видяхте в анбоксинга. Също така имате и въртене в рамото на стойката, което е супер за такъв тип монитор в този ценови диапазон. Идва с абсолютно всички необходими кабели out of the box, т.е. не е нужно да си докупувате кабели, за да си го включите към компютъра. Идва с един HDMI кабел и един DisplayPort кабел. Относно менюто и навигацията по самото меню, тук AOC са използвали няколко бутона за навигиране. Не е като в някои монитори, където се използва само един джойстик, който се върти наляво, надясно, нагоре, надолу и съответно се ходи и самото меню. Тук имате отделни бутони за отделните опции в менюто. Дали е по-лесно или е по-трудно, това вие трябва да прецените. Лично на мен дизайна с един бутон ми е по-лесен, но пък и работа с няколко бутона не е чак толкова трудна, но пак казвам, това е лични предпочитания, личен вкус за всеки. Като заключение мога да кажа, че за цената си от 418 лева за 24-инчов 2K монитор, 165 Hz, 1 милисекунда, IPS матрица, поддръжка на Variable Refresh Rate, съответно 2 HDMI, един DisplayPort, пълна регулация на движение на монитора, безрамков дизайн, доста добра калибрация out of the box, мога да кажа, че това е може би най-добрия ценово позициониран 2K 24-инчов монитор и мисля, че по-добро в момента няма на пазара спрямо цена, производителност и това какво ви предлага самия монитор. Ако вие сте съгласни с мен, ударете един палец нагоре или ни пишете долу в коментарите какво ви не ви харесва или съответно какво ви харесва най-много в този монитор. На мен лично най-много ми харесва, разбира се, на първо цената, защото за 418 лева в момента няма абсолютно никакви други предложения за такъв тип монитор, който е 2K, защото повечето 2K монитори започват от 560, 580, 600 нагоре, докато тук имате под 450 лева монитор, който предлага адски много. Тоест, вие имате пълен пакет гейминг фичърси на цена под 450 лева. Лично аз препоръчвам този монитор за всеки от вас, който е с ограничен бюджет, но пък иска да мине един левел над Full HD резолюцията. И също така е много добър избор за хора, които тепърва ще си сгубяват геймърски компютър или пък ще правите апдейт от стар монитор, защото според мен това е най-подценявания компонент в една геймърска конфигурация монитора, защото много хора си купуват геймърски конфигурации, но пък не си сменят монитора и си ползват стария монитор. И ето, че аз лично мисля, че това е най-доброто предложение в момента на пазара за 2K монитор в този ценови диапазон, но пък ако вие се сещате за някой друг модел, който е пряка конкуренция на този цена и производителност, може да го споделите долу в коментарите. Ако ви е харесало това видео, ударете един палец нагоре, влезте и се абонирайте за нашите социални мрежи, за които линк ще намерите отдолу под видеото, или може да влезете в нашия Discord канал, където ще намерите много друга полезна информация. Аз бях Ник от PC Build. До нови срещи!